Факт е, че за Родопите в цялата им част се дават доста средства, недавани до сега. И те са, защото това е един действително райски кът на България. Огромни пари в училища, в детски градини, спортни салони, спортни площадки, детски градини. Казахте, че училища не се ядат. Не казах аз, понеже казах да видим какво ще измислят сега за училищата, дали? Защото виждате, кметовете първото, което идват, искате улици и пътища. Не питат за друго. Така че вторник и четвъртък ще обявиме целевата програма, която вече е осигурена за образователната инфраструктура. И наред с повишението на учителските заплати и с това, което ще направиме и се прави вече в момента, защото знам, че в Русе почнаха. Се надявам в следващите години да дадем много добър резултат в качеството вече на образование.